si номер едно. По-силно! Ветера ли ти си номер едно? Браво! Ветера ли ти си номер едно? Браво! Колко стана, бе? 3, бе, 3! А 4 не дей да лъжиш, да идеш на една минджата. По-силно ударай! Силно удрямка. А ще фърлят чакала върху лицето ти. Аре, бе, Линклин! Ветера ли номер едно? 5. Ветера ли номер едно? 6. Ветера ли номер едно? 7. Ветера ли номер едно? 8. Ветера ли номер едно? 9. Ветера ли номер едно? 10. Вземи! Алло! Да, видях, много хубаво прави. Сега, и вземи, браво! Вземи она шампанско за нашето здраве, за тук 8000 човека спукай шампанското върху тебе. Какво, бе? Ама я виждам какво, бе? Андонов, благодаря ти, братчето ми. Сега пак шампанско, колко турма, бе, ни дай ми нещо друго ми дай. Не, аз искам шампанско, искам Не, да не го можеш писаш. шампанско, дай ми нещо друго. Андонов! Благодаря! Аре, бе, дай друго нещо! Шампанско искам, ма 50 кара направих. Добре. Шампанско искаш специално? Специално шампанско искаш. Шампанско искаш? Господа не става ли с това? А? Марине! Ей, побъркахте тази вечер. Това нищо не ти е за тебе. Пускай телефона, говори малко, пускай. Това шампанско го спукам за бетерали семейството да са живи и здрави и почвай отгоре до долу да се миш. Снимайте! Снимайте, Джанар! Чакай, Снимайте! ще правим ли още една битка, Миндил? Снимайте! Ще правим ли още една битка? Да те накажа. Направи си наказанието, бе. Аз ще направя. Додаха ми, сега хората додаха. Сега задължително трябва да кажеш топ гифтера шампиона горе баш майстора и за неговото семейство спукам това шампанско, да сте живи и здрави и наливай си цялото. Докато ни дойде тук да ме една таратайка идва и казвам. Ти лут ли си, бе? Аз си гледай работата тук. Не. Това шампанско го гърмя за Бекера ли шампиона тази вечер, да иде на Яна Кукулито. Аз съм шампион. Снимайте! Много хора пращат. Така, Снимайте! специално за семейството на Бекера ли. Ще се изкъпя. И баш майстора топ гифтера. Не, баш майсторът не е... Миса! На лицето! Снимайте, Джанар! Снимайте! Да ядеш на рамо бомбарите! Снимахте ли, Джанар? Да ядеш на рамо бомбарите, да ядеш!